много, много красиви облекла. Лалели си, джимбюли си в изпълнение на Невена Цонева е музиката на гала изпълнението на български отбор, български ансамбъл плюс Циляна Николова. Нашите прекрасни момичета, които донесоха за България общо 6 медала, абсолютните световни шампионки. И Циляна Николова, героят, спечелил бронзов медал в многобоя на индивидуалната надпревара 2 клоти за България. Завоюваха те. Единственият липсващ скъпоценен камък в този отбор се казва Боряна Калей, но на нея пожелаваме бързо оздравяване. Аплодисменти сега по-отделно за всяко едно от момичетата. Маргарита Василева, Камеля Петрова и Радина. Дълбок поклон пред всички български фенове, които са както тук в залата, така и тези пред телевизорите. Вярвам силно, че вашата положителна енергия е помогнала на тези момичета също да се представят по този грандиозен начин, по който го сториха тук.